Сега ще покажа как колата сама си влиза в регулиране на фаровете за аут движение. Влизаме в колата, запалваме. Ето тук излиза съобщението, без да са пускани тези светлини. И трябва да отидем в кар, настройки, светлини и ето както се вижда тук, в момента с ляво движение, без да е пускана тази функция. В дясно движение и така. И след известно време, някой път след седмица, друг път след две, друг път след месец, отново сама влиза в този режим. Това е проблема, който трябва да решим.